ефир ли? Да, в ефир сте. Абе, вижте какво сега. От Благоевград се обаждам. Да. Интересуваме едно нещо, което го наблюдава цяла една нация. Така. България официално признава държавата Македония. Да. Значи не може да има държава без нация. Без нация, добре. Без нация не може да има държава. Щом като съществува Република Македония и България е една от първите, която я признават, значи България трябва да признае, че тази държава има нация македонци. Тази държава не е капселована, нейните поданици не са капселовани извън нашата граница, след станки или всичко нататък да са македонци, а насам да са само българи. Значи, както ние имаме наши българи в Македония, нормално е да има македонци в пределите на нашата страна. Това е съвсем нормално. Те не са капселовани. Не са капселовани. Как може ние имаме българи, които се определят като българи в Македония, и е нормално да се определят, независимо кой къде е роден и къде е учил и с каква дейност се занимавал и кой откъде е търсил помощи, дали от София, дали от Белград. Това няма никакво значение. Така е избрал, така е помислил, че си му се отговори съвсем накратко, защото ни изядахте времето. Изяждам ви времето, верно, ама аз искам просто да се обоснова, че съвсем нормално в България да има македонско... Разбрахме. Искам двамата историци, особено не Стойков, а други, просто да каже, нормално ли е в България да има македонци, след като Македония е нормално да има българи? Ние сме две съседни държави. Благодаря ви. Вие се казвате? Аз се казвам Георги. Благодаря ви, Георги. Добър ден. Добър ден. Съвсем накратко, че времето ни е наистина много кратко. Да, добре. Аз искам да ви питам, значи може да признае всякаква националност. Гърци, турци, арменци, македонци не. Израелците, тия там преди 50 години, откъде дойдеха тая нация? Вашата теза каква е? Има ли македонци в България, македонско малцинство и защо ги има? Има ги, защото в Библията е написано, ако сте чели Библията, във второто послание до Коринтяните, там пише глава 9 и атически нощи, прочете на Авангелии. Така. Добре, благодаря ви. Там прочете. Благодаря ви, хубав ден ви желая.